Много се вълнувам, чак вече им забравям имената. Аксения Генчева и Станимир Панайотов. Както видяхте. И така! Браво! Браво! Благодаря, че бяхте толкова възпитани. Благодаря, че бяхте толкова благоприлични. Благодаря, че се държахте добре. И сега това, което имаме да ви кажем много кратко преди да започнем. Въпреки, че нашето мото тая година е толкова позитивно, обича равенството и прегърни многообразието, ние имаме една обща кауза и тя е доста висока, освен целият този фон, който ще имаме тази вечер. Имаме общи проблеми. Някои от нас тук са хетеросексуални, други са хомосексуални, други може би са някъде някакво друго пространство сексуално. Не е толкова важно. Въпросът е, ще се борим ли за тая кауза? Ще получаваме ли политическа подкрепа? Ще се изправим правата? Давам думата на Аксения Генчева. Здравейте, прайдъри! Тази година ще плаща повече от миналата година за сметка на доста по-малко арестувани. Много ви благодаря, че дойдохте. Въпреки всичко, искам да ви кажа, че не сте сами. Блогърите застанаха зад нас, Капитал застанаха зад нас, зелените... Това е много важно подкрепа, което получаваме тази година. Подкрепата е важна, защото няма значение кой с каква сексуална ориентация. Важното е всички да живеем нормално в тази държава и да не ни се налага да се ограждаме, когато имаме прайдове. Няма да ви получавам повече, само искам да благодаря специално на жените, защото по голяма степен прайда се случи благодарение на жените и на съпорта, който сега ни предстои страхотно парти, а автор партито е в 10 часа в ID. Чакаме ви там. Момчета, покажете на жените как се танцува! Няколко думи отново от Майкъл Кешман.